Ето го и Марто Михайлов, докато навива грипа след тежкия матч срещу Милян Георгиев, да каже няколко мнения за матча и спрямо първия си опонент също да каже с Влади Искренов. Първо с Влади Искренов ще започнем да кажеш за матчите. Влади, забавлявахме се първия матч в 10 часа, рано и двамата не бяхме се събудили. Втория матч започнах добре с чупена ракета. Така, защо с чупена ракета? Защото правя глупости и не мога да се търпя като правя глупости и затова. Добре, как се разви матча иначе? Грозно, много грозно. Грозен тенис от моя страна. И играя с ракета на повече от 20 години сега. Така, това е положението. Добре, с Влади Искренов имаше ли някаква надежда там? Или за Влади Искренов да вземе повече от едно? Не, нямам никаква надежда. Аз като не играя добре, не заслужавам да отивам напред. Така че всичко зависи от мене. Добре, окей. Успех за напред. Хайде!